Велбощите търси задължителни 3 точки при домакинството си на Левски Чепинци от първенството на Югозападната трета лига. Двата отбора се намират в долната част на таблицата и се борят за оцеляването си в групата. Гостите с актив от 9 точки вземат 15-то място, а Велбощ с 16-ти с 7 пункта. Треньорът на кюстендилци Раустин Джугански ще може да разчита на всички футболисти и се надява силното представяне на тимът на стадион Осогово да продължи и след утрешния двубой. Утре ще се постараме да излеземе максимално мобилизирани, за да може да спечелиме с тия 3 точки да сме още една идея по-спокойни, защото, както се очертава, виждате, от началото на първенството бяха само 2 изпадащи отбора. След това в процеса на първенство от Б група и се отказаха Витоша, Бистрица, те идват в нашата група. Сега гледаме, че Пирин, Благоевград са в много тежко финансово състояние, така че може би няма се 2 изпадащи, 2, 3, 4, може би, затова всеки един матч ни излизаме да вземе точки от трупа, да сме спокойни за оставането ни в групата. Предишният кръг играчите на Велбъщ имаха кошмарно гостуване на Гранит Владая. Двубоят бе прекратен при резултат 0-0 в 69-та минута заради нахлуване на терена на футболисти от резервната скамейка и фенове на домакините. Голяма част от играчите на Велбъщ бяха малтретирани, а заради физическа саморазправа се стигна и до прекратяване на матча. Със сигурност това ще стане едно петно за нас, за всеки един от нас, но вече в миналото, как се казва, ние минахме оттам, да го мисля с другите след нас. Така че надявам се това да не се отразява в предстоящите мачове. Много си сговори по тази тема. Всъщност, какво се случи? Случи се точно това, което никой не очакваше. Масово меле. Това са ми точните думи. Не е побутване, не е подърпване, не е... Знаете, ние футболистите не можем да се биваме, както се казва. Ходиме там, разправяме се. Това беше куштунство, което се ни случи. Така че разминахме се с малко натъртвания и един пердах, но сме добре. Вследствие на масовия бой по време на срещата между домакините от Гранит и Велбъщ, дисциплинарната комисия към Зонавният съвет на Българския футболен съюз наказа тимът на Гранит с 6 мача лишаван от домакинство и глоба от 1250 лева. Относно утрешният матч, защитата на домакините ще трябва да се справя и да спира атаките на централният нападател на Левски Чепинци Егунтай Джайоба. Нигерийският ветеран игра дълги години в Кюстендил и е любимец на местната публика. Двубоят на стадион Осогово утре с начало 16 часа и ще бъде предаван на живо в ефира на телевизия Запад.